Какво да кажем на... Ти имаш син на 15 години. Ами, какво да кажем на по-младите те, които... Аз съм доволен, че моя син тренира, че е спортист, футболист, вратар. Вратарите са малко по-различни, друга бира. Малко ги хапя кучето. Но много ми е важно, че той спортува, видял е примера от мен. Да. Водил съм го на състезания. Обяснил съм, че нещата, които правя аз, са вредни и са глупости. Правил съм семинари в неговото училище. Ходили сме, правили сме за една по-здрава нация тогава семинарите. Показвахме им различни клипчета, бях направил от спорта. Надъхващи, такива мотивиращи неща. Обясняваха им, че ние сме културисти, ние не идваме да ви правим културисти. Ние искаме да ви запалиме дали ще е фитнес, дали ще сложиш един анцук и ще тичаш навън, дали ще отидеш в парка с приятели, дали ще играеш баскетбол, дали ще риташ, както бяхме ние едно време. Ти трябва да имаш някаква физическа активност. Няма физическо вече. Те отказват да играят физическо. Всички са на телефоните, зомбита са. TikTok. И виждаш, че примерно аз това наблюдавам. Моя син е спортист. Той си е в една среда, правилната среда, с правилните момчета, аз не се притеснявам, той като излезе къде е, не го и мисля, пускам го вече да ходи, защото на мен ми е спокойно. Те не пият, не пушат, не друсат, не правят всякакви други тъпоти. И изглеждат добре. Другите са в момента, от храната е пълна с хормони, гадна, няма биомил, всичко е леж. Храната е отвратителна, всички са станали дебели мутанти, нямат, не могат да се затичат, двойка по физическо са всичките. Затова децата трябва да спортуват. Ти създаваш един нездрав продукт. Когато едно дете е болно или един човек е болен, или знаеш, че примерно ние сте, правиш днеска 10 персонални тренировки, в момента в който ти се разкършиш, направиш една тренировка за тебе си, пауза, и след това имаш още 10 тренировки, ти няма как да ги изкараш иначе. В момента в който ти го направиш, ти ставаш по-продуктивен. Тонизираш си тялото, мисълта ти тръгва. Мисълта ти тръгва. Те затова големите фирми, не само в България, ами навсякъде, които имат са в час с нещата, ги карат хората да спортуват, им купуват дадените карти или имат фитнес в сградата, им казват ходете сутрин в обедната. Мисля, че така... фитнес е начинът, с който можем да помогнем на... Естествено, че може да помогнем. Ние за това го правихме. Те 10, 12, 14 годишни. Естествено, те са точно в тая възраст. Момичетата, знаеш, че по-бързо се развиват от момчетата в тая възраст. При тях тръгват хормоните. Няма кой да им обясни нищо. Надуват се изведнъж. Ядат буклуци. Какво се надува? Те се слагат силикон на 15-16 години. Това е друга тема. Това не е окей за мене. Ама, виж, пият енергийни напитки постоянно. Бяхме на първо място на евробарометър на статистиките, че децата първи клас закусват с енергийните напитки. Разбираш ли? Ти му даваш джобни пари, той вместо да яде нещо, защото не е научен, няма културата вкъщи. Енергийна напитка с вафъл с шоколад, примерно. Да. И нали се шоколад му става на сърцето. И после, когато е този нездрав продукт, ти го направиш... Добре, но тук държавата не трябва да има контрол за те енергийни напитки, къде се продават, как се продават и така нататък. Контролът е на човека в магазина, който, примерно, имам приятел, собственик на магазин, той вика, аз не давам на деца. Като няма 18 години, като го преценя, защото вика, някой не мога да ги преценя, ако не ми извади лична карта, иска му лична карта, нали? Не му давам, вика, енергийна напитка и цигари. Ама както кажеш ти, и той беше казал един случай, влизат ни си силикони, давам им вика на тях чуки-муки, давам им цигари и енергийни напитки, човек. Влизат ни момчета след тях и аз викам, вие бягайте. И той вика, на моите са ученички даш, той вика, кои са ви са ученички? Е, те, леле майко, нали се сещаш? И малко това бърка нещата, но когато правихме семинарите, ние им пускахме един клип от какво се правят кремвиршите, примерно, сладки неща, някои десерти, нали? И такива. И тогава имаше един отзвук такъв, че дори и 2-3 дена, 5 дена, седмицата, в която сме били, те не пипат. Оборота на лавката тоталка, нали се сещаш, надолу. И почват, нали, сега ще се превърна, ще кажа на майка ми, направи салата, нали, да ми изпече месе. Не, тя културата идва вкъщи. Ама идва, естествено, ти ако искаш. Дори да отидете в училище да се авторитета трябва да идва от учителите, от учителя по физическо, защото аз имам и така диплома от НСА, учител по физическо, не само другите, нашите си. И от треньорите, защото ето, примерно, сина ми е футболист. Аз съм казал, ти знаеш баща ти какво работи. Говорили сме за храната, знаеш ли колко пъти си бил на състезание, така и така. Но знаеш, че родителите някой път не се слушат. Те, като, особено факт, като влезат с пубертета, почват, аз знам всичко, аз съм така топ. Е, но пък, така е, когато пък вкъщи се виждат, нали, как се готви, какво се слага на масата. Но пък треньора при него може да е по-голям авторитет и от родител. Той му дава листа с списъка с храните и му казва, след 6 часа няма да яде шоколад. Това е стара методика за еди къв си спорт, да ядете шоколади преди лягане. Нали? От 70-та година не работи. Доказано е, че не работи.
И нали, като не може родител, примерно учител или треньор, също може да се пребори с това нещо. Много, ние бяхме на пето место, после станахме на трето, в момента сме на първо по тези всичките критерии. А това, което тръгна да ти казвам, ти като създадеш един нездрав продукт, едно дете го научиш на това нещо, той става ленив, мързелив, дебел, той не може да работи, а него не му се работи. Виж сега, че вече няма кой да работи. Всеки вика, аз няма да работя там за тези пари. Смешни и такова. Той иска да седи вкъщи, да му даш 10 000 лева, 20. И когато, а пък тръгне на работа и той е болен, той е нездрав продукт, той почва болничен, здравна каса и нали, то всичко става един омагиосен кръг. Вместо, нали, като създаваш здрав продукт, той няма ти харчи парите за другото. Само че вместо да инвестираш парите в спорта, така мислят в чужбина. Примерно в Белгия, всяка сряда децата нямат право да носят нищо друго, освен плодове в училище. И това е такъв, да кажем, детокс ден, примерно. Да, така е модерно сега. Да, да. И ти като направиш един такъв ден, ти рестартираш. Знаеш какво се отделя, знаеш какъв рестарт, знаеш за клетките, какво се случва. Всичко е коренно различно. И децата имат някакъв навик от това нещо. И сами умишлено, ти като му научиш или го насочиш в правилния път, едно детето почва да разбира постепенно и почва да ги осъзнава тези неща. Вече говорим, нали, 12-14 години. Защото по-маничките са... Но пак нещата зависят вкъщи, защото ти ако кажеш, искам от да родителите. Ям авокадо и краставици, отидеш в магазина. Ама той авокадо може, не може да го караш авокадо да яде на сила, ако не му харесва. Съгласен съм, ама ти като отидеш в магазина и като видиш, че авокадото е 4 лева и краставицата е... Виж в момента, кои са най-работещите бизнеси. Лично аз съм голям любител на джънк храната и ми харесва и ми личи, че даже изглеждам добре, винаги казвам, изглеждам добре за това, което ям. За тая храна викаш така, даже си релефен. Сега сина ми не си имаше матч, след матча отидахме и хапнахме бургер. Нормално, той трябва да зареди или преди матча може да зареди, или дори вечерта мога да му дам да яде пица, защото той на следващия ден има матч и ще зареди, ще легне. Обаче най-лесно е сега за родителите, нали, да даваш му 10 лева, отида да си купи дюнер или пица или еди какво си. Само че дори дюнерите не са чак толкова лоша храна, ако ти му обясниш, че мога да вземе с месо, салата и леко сос, че без пържените картофи и 12 вида сос вътре, нали? Но всичко идва от правилните неща, подредбата на нещата по-точно. Приоритетите, той не трябва да го лишаваш едно дете, когато расте на времето. Ако тръгнеш да го лишаваш, то ще тръгне, то ще се намери начин така, че да те излъжи. Когато правихме семинарите, нали, изпит, знаеш какъв ставам страшен, няма буски като в момента, тогава обити носех какво ли не, обръснал съм си главата, идва бащата на едно момиченце, такова малко, поглеждаме мене, поглежда един диетолог, който го бяхме взели, той нищо не разбира, Миля. Ние сме го взели, защото нали, нас не виждат батки и се плашат от нашата визия, и викате, са те ще дават хапчета на децата или ще ги малко карат да стават. Малко обратен ефект, да. Или хората те гледат така малко с недоверие, нали, поглеждате и край. И аз му казвам, ако я заведеш при дадения диетолог, ще изкара 2 седмици диета, ще намрази диетите за винаги, няма да имаш никакъв ефект или йо-йо ефект ще имаш. Дай да направим едно балансирано правилно хранене. Довери ми се. Той ме гледа вените по ръцете, нали, така и така пак. Какво балансирано, какво хранене? Да, правиме един режим и казвам така за даденото момиченца, той любител готвач, прави в тях събота и неделя има, той вика, аз имам малко вина, в тях има палачинки, мекици, яйца с бекон. Защо как няма да е качило това дете, разбираш, защото момиченце е станало от 80-90 кила на 13 години, примерно. И аз му казвам, довери ми се да направим едно балансирано хранение, детето му трябва всичко, то растето може да си яде готвени храни. Да. И съм направил режим, закуска еди какъв си, на обяд стола в нейното училище е хубав, на обяд в стола яде каквото има. Примерно имаш ница от спържени картофи, ядеш ница от спържени картофи. Но след това яде така и така, вечеря това и това. Да. Шоколад яде по това време. Толкова шоколад по това време. Иска сладолет, яде сладолет. Нали? Нищо не е ограничено да го няма на всяка цена. Тя расте, тя се развива. Или той расте и се развива. Не мога да го спреш, да му спреш хляба, примерно, или всичко, както ние си обичаме така, да си ядеме. Знаеш, първо, второ, трето, плодовете за десерт, после минаваш на сладко, после нещо друго, прияжда ти се солено и става мазал. И когато това дете, примерно след 6 месеца не го познаха роднините му на рождение, защото тя свали 25 кг, нали, или 30, общия период, да. Отиде на нейния рожден ден, идваха роднини от провинцията, които си я подминаваха, разбираш? Друг човек, просто друг човек. Тогава вече бащата реши, вика, ева, вие много разбирате нещата. То,
Мисля, че Харизанов го беше казал това, че първо бодибилдинга е като Формула 1, всичко, което се прави да, после се прилага да. В нормалния живот. Не само, виждаш, братята Уейдър в филма, и не само, те казват, че фитнесът ще бъде най-масовия спорт, че ще присъства във всеки един спорт, неизменна част, нали, от спорта, който и да е професионален спорт. И това стана, фитнесът е най-масовия спорт. Всеки, значи, знаеш, всеки ходи на фитнес. Сега стана толкова модерно, фитнесите се пръскат по шевове. То си, в един момент то стана и мода, да. Но и това е най-лесният начин за активност. Да. Особено това. Не е нужно да имаш баскетболно игрище, да. Не е нужно да имаш върти. Ако искаш, винаги можеш да намериш време за някаква активност. Да. Лошото, че децата в момента, те нямат нашето детство. Виж какво става. Става на училище, след това е на урок. Ако тренира е добре, отива там и си взима физическата активност. Но тя, примерно при децата, трябва да има 2 часа физическа активност или минимум 1 час. Плюс те вече не ходят пеша, всеки ги кара. Да. В големите градове всеки ги кара, бързо ежедневие. Няма какво. Вземи си тук джънк някакъв набързо. И затова върват и те, виж, че постоянно се отварят такива за пица, за дюнер, за нещо друго, за принцеси, за такова. Всичко върви. Къде и да отвориш такова, то работи. Защото никой няма време, никой не готви вече, нещата стават трагедия. И всичко идва вече от тебе. Ако ти имаш самосъзнание и искаш нещо да помогнеш на детето си, ти вкарваш някакви правила и ти му помагаш и му осигуряваш от условията. Значи да се обърнем по-скоро към родителите. Еми, родителите са... Да. Нали, някои от родителите, примерно, могат да помогнат много. И треньори, и учители, те прекарват някои, примерно, прекарват повече време учители и треньори с децата. Те трябва да са примера, а не примерно да има учителка, която да е сложила 300 грама шоколад и да се види тебе или мене, истински случаи, нали? Ми вика, аз искам малко да осъдна, какво ще ми препоръча? Аз си казвам, ми първо спи да ядеш всеки ден по 300 грама шоколад. И тя чупи парчето, продължава да яде и вика, и ме пита следващия въпрос. Аз си казвам, тя чупи следващото парче и пак ми казвам, нали? И тя дава този пример на децата. Нормално е.